Днеска чета в интернет статия, открили нарушители. Аз съм нарушителя, разбирате ли. Дет 15 години съм работил с тях. И тротуара, на който стоя, съм го платил 300 пъти. Открили ме като нарушител, бе. Нямам писма към тях, нямам заявление, нямам входящи номера, нищо няма. Аз съм открит като нарушител. Открили са мафията при кафе-машините. В лицето на господин Стефанов. Направо е. Върха сте, бе. Върха сте. Голямата работа. Направо думи нямам. Аз съм права, ми казва госпожа кметицата. Добре, дайте документите да ги видя, че сте права. Да ги разгледаме. Няма ви ги дам. Аз съм права. Дайте да проверим, че сте права. Демокрацията дойде, комунизма се отиде преди 36 години. Хората имат право на достъп да проверят дали сте права. Няма да ви дам съдима. На какво е това нещо, бе? Какво е, бе? Днеска си говорих с този въпросния клиент.